Здравей! Яко. Не се получи. Хайде на PvP. Може би ще успееш да ме победиш? Добре, нека. Опитаме. Хайде. Аз съм бърз стрелец. Добре, пускам меча. Ау! Само нещата изчезнаха. Трябваше да сложим запазване на инвентара там. Да, сега. Мамка му! Опитвам се. Много силно те отхвърля. Хей, Паднах вече 20 пъти. Край. Хайде да тичаме. това ли е? Започва ли? Да. Не мога да те ударя. Боже, наистина много силно отхвърля. Да, И така, кой? Момиче с книжка или момче без книжка? Кой ще играе по-добре? ами, всъщност мисля, че няма да играя добре, защото не съм добра в PvP изобщо. Не съм добра в PvP. Между другото, бронята поема щетите. И ти ли си погълната? Да. Да. Може би да сме без броня. Какво мислиш? Котката умря. Яко. Добре, тогава ще почакам. Боже мой, горкият човек. Толкова ми е жал за теб. Хайде да те прегърна. Хайде да тръгваме, нека. Говоря. Хайде просто да качим онези 3 битки. И всички ще са в шок. Не знам. Почакайте, хайде на другата. Въобще, хайде да качим онези 3 битки, нали, защото може би ще е по-добре. А така ли е според теб? О, хайде. А ти защо с ръка трябва да вземеш меча от мен? Ало, къде ми изчезна меча? Здравей. Нито. Веднъж. Хайде, отиди настрани. Хайде да започнем от начало. Защото така не е много добре, честно казано. Почвам да тъгувам, когато те видя с ръка, това е тъжно. Хайде. 1, 2, 3. Или какво? Хайде ти преброй, защото аз се притеснявам. Хайде. 1, 2, 3. Хайде. При мен по някаква причина контролът не работи. Останаха. И 2 хп. Само половин хп. Ти се биеш с ръката си. И 3, и всички ще са в шок. И всички ще са в шок. Какво става там? Виж, на мен ми се възстанови блокът. Подкачай. Случва се такова нещо. Явно е някакъв бъг. Добре, айде, тръгваме. Хайде. 1, 2, 3. Добре, хайде, де. Давай. Не, добре, давай. Излязох. Това е някакъв сериозен бъг. Първо, удрей нагоре, а не надолу, защото аз просто те гледам отгоре. Това е някакъв сериозен бъг, честна дума. Ако ти се отнема твърде много хп, кажи ми и ще спра, не се притеснявай. Не, всичко е наред. Просто следя екрана, не мога да следя и двата. Извинявай, ако нещо стане. Вече имам само 2 хп. Отлетях към Майнкрафт. О, не! И здравейте на всички. Благодаря ви много за гледането. Пазете се и хапвайте вкусно. Чао на всички. Чао на всички. Много благодаря. Това беше операторът на екипния канал с теб, Проект Лига. Хубав ден на всички. Благодаря ви, че гледахте. Благодаря ти, довиждане. 3 и всички ще са в шок.